духовното знание, както знаем от Стария Завет, Господ беше дал този знак на завета между Него и Авраам и всички Негови потомци. Господ беше заповядал всяко мъжко отроче, в 8-я ден след Негово раждане, да бъде обрязан. Казва, това е белега на завета между мен и тебе. И когато душа не бъде обрязана, ще бъде изтребена из народа, защото е нарушила завета Господа. И Господ Исус Христос, именно като се роди по плът, като дойде да изпълни закона, то и той прие обрезание, с което първо показва, че като законодател изпълнява закона и показва, че наистина е дошъл в плът и като изпълнител на закона във всяко едно нещо, което е предвидено там, чрез пълното му изпълнение да вземе върху си греха, греховете на всички човеци, да ги грехове на кръстното дърво и да ни освободи от греха, от дявола и от смъртта. Господ Исус Христос дойде да спаси и обнови творението си. Ето в началото на новата година ние празнуваме завършека на още една година на нашия живот и посрещаме началото на още един период, в който измерваме в преходното време. Времето има посока. Началото на времето Господ го сътвори, както Моисей пише първите стихове на Библията, в начало Бог сътвори небето и земята. Поставил е начало, тъй че и творението, и времето имат своето начало със сътворение от Бог. Имат и своето развитие, защото виждаме, че сътвореният свят Господ го благоустройваше и създаваше различните твари, като накрая сътвори и човека, когато създаде по свой образ и подобие. Заложи му своя образ, даде му разумна, свободна, безсмъртна душа и му заповяда чрез изпълняване на Божията воля заповедите, които му даде в рая, да се Богу уподобява. И ето това е посоката, пътят, който Господ е дал и на творението, и на времето. Виждаме как от нищото Господ създаде всичко това, как в началото цялата тази праматерия е пълен хаос, хаос, в който чрез Божието творческо слово, чрез Божията премъдрост възникна ред, започна да се образува нещо формено, смислено, всяко нещо, което съществува, съществува по Божиите заповеди, т.е. изпълнява предназначението и изпълнява закона, който е дал Господ. И виждаме как постепенно творението, което върши Божията воля и всяко дихание, всяко едно нещо хвали Бога, как дойде и се стигне това сътворяването на човека. И сме в този процес, който след грехопадението
и след раждането на Спасителя за изкуплението на целия свят отново ни се дава тази възможност за богоуподобяването, за да може в края на времето, там където Господ е преценил, да се осъществи Божият план, Бог да бъде всичко по всички. Ето, това е началото на времето, това е смисъла на преходното време, което Господ ни е дал, което да живеем, да постигнем действително края с осмислено, да постигнем в края лично на нашия живот и в края на всеобщото време да сме постигнали едно такова състояние, в което Божият образ, Божията доброта, любов, смирено мъдрие, дълго търпение, милосърдие напълно се проявяват в нас. И по този начин ние ще сме изпълнили това предназначение, ще сме употребили с максимална полза за нас този дар на времето, този дар на преходното време, което, в което Господ ни е го е дал именно за това да постигнем чрез добродетелите живот с Него, да постигнем вечността. И ако така образно можем да се изразим в това време, което Господ ни е дал, както един скулптор, когато вземе един къст камък или парче дърво или метал, който, на който ще предаде определена форма, времето, което взема този творчески процес, постепенно виждаме как се извайва от този безформен къс материал, как се извайва един образ, то и ние, Господ ни е дал тази власт, тази това самовластие над самите себе си, да избавим в нашите души Неговият образ. И от заложбите, които ни е дал, но които нямат определено свойство, защото ето разумът има свойството да разбира, но разбирайки истината, ще избере ли, ще остане ли с нея, ще има ли до край стремежа да търси истината и да остане с истината. Волята ни ще има ли тази това търпение, това постоянство да утвърди в себе си желанието да живее с истина, да бъде с Бога. Чувствената част на душата ще избере ли за себе си да се радва на Божията правда, на Божията доброта, на Божията благост, или ще избере за себе си нещо друго. Така че виждаме даровете, които Господ ни ги е дал, талантите на душата и дарованията на нашата природа, имат потенциала напълно да вместят в себе си по благодат всичко това, което Бог е по същество. Господ ни е дал възможността да бъдем причастни, да живеем, да се радваме напълно с всички свои божествени дарования, които Той има по природа. Нас ни е дал възможността да бъдем причастни на тях по благодат. И това е и смисъл на нашия временен живот тук,
Това е смисълът и богатството, което можем да придобием в този преходен свят, да се съединим с непреходния Бог в личността на Господ Исус Христос. И това ще бъде за нас благословие и по този начин Господ ще благослови за нас времето на земният ни живот. Защото в пророческите книги, книгата на свети пророк Исаия, Господ говори за тази благоприятна Господня година. Като има предвид цялото време от раждането на Спасителя на сетне. Сега е благоприятно време, казва свети апостол Павел. Благоприятно за какво? За нашето спасение. Благоприятно за нашето спасение, защото ужасно е да свърши времето ни тук. Да загасне пламъка на свещицата на нашия живот, без да сме видели, без да сме възприели Христовата светлина. Без да сме възприели Божията благодат и да сме вкусили от небесните дарования, които Господ ни е приготвил. Страшно е човек да живее в това преходно време без Бога и още по-страшно е да завърши своя живот. Времето на тук да свърши без да е познал Бога. Това е най-страшното нещо, което може да се случи с нас, човечеството. И ето, следователно, бидейки в такова положение, което се нуждаем от спасение, страшно спешно е това, страшно необходимо е това за нас, защото носим в себе си смъртта, защото носим в себе си склонността ни към греховете, към това, към живот, да рече от Бога. И затова преди всичко в това преходно време, време, което както за нашия живот е настъпило началото с зачеването ни, но и от този преходен свят ще свърши с излизането ни от тук, в това време най-голямото богатство, което можем да придобием, това е общуването ни, единението ни с Бога. И страшно е, ако това време, преходно време, ни го пропилеем без да сме потърсили, без да сме открили, без да сме прегърнали и обикнали да живеем с Бога. И тъй Господ да ни дарува всички свои дарования, да благослови, да ни благослови в здраве, в доволство и от материални, и от духовни блага, да начеващата днес нова година от нашия живот, да ни паси здраве, за да му здрави в тези трудни времена, за да можем да използваме здравето си, да го търсим, да служим Него на ближните, да се радваме и да го славословим, да ни дарува мъдрост, за да можем да разбираме нещата, които се случват и в душите ни, и около нас, така че да отсяваме доброто от злото, да благослови и нашите душевни сили, да избираме това, което е добро и полезно за нас, да можем с пълна душа да се радваме на тези дарования, които Господ ни дарува, и да го славословим и през настъпващата година, през всички дни на нашия живот и във вечните векове на Неговото царство. Мирна, благословена, спасителна да бъде новата година 2021 в рождението по път на нашия Господ Исус Христос, днес в днешния първи ден,
на годината празнуваме и Свети Василий Велики, един от стълбовете на църквата, един от тримата иерархи, които наричаме велики светители на църквата. Трима души, които Свети Василий Велики, Свети Григорий Богослов, Свети Иван Златоуст, които с своята вяра преди всичко, с своята любов и всички душевни и духовни дарования, които Господ им беше дал, дух на премъдрост, да получат такова добро образование, най-доброто за времето си, когато са живели, да имат всички перспективи на светския живот, отворени пред тях, но те да изберат всичко това, което бяха получили от Бога, да го принесат Нему, служба Нему, всецяло, с велика любов, велика ревност. У него и Господ им даде такава премъдрост в трудните времена, които живееха, когато църквата се вълнуваше от множество различни мнения, множество схващания, множество ереси, те със своята проницателност, с своят изключително точен богословски език, който, разбира се, не се дава тук така, се дава, защото по духовните дарования, по така любовта им, която са имали, Господ им откри тези неща от духовния свят, от небесния свят, да могат да разбират и да изразят това, което е трудно да се изрази с човешки език, да се формулира, да се даде, да се обясни, да се изкаже, да се каже. Те направиха това и не само със слово, но преди всичко и с живота си, засвидетелстваха спасението, което Господ донесе за човешкият род, показаха действително и заявиха в пълнота евангелския живот, който Господ ни показа и ни заповяда да имаме и колко високо действително този добродетелен живот. И стата литургия, която днес послужим, която е много по-дълга, както чувате песнопенията, които са от Светата Златоустна литургия, свършваха в един момент, докато молитвите продължават и ние в Светата продължаваме да четем молитвите с голямо, така, голяма духовна радост, голямо проникновение са писани тези молитви и истинска духовна радост. Отслужването на Святата Божествена литургия и как с тези слова, с тези думи, които Свети Василий е съставил, които ни оставил и които цялата църква толкова векове отслужва Святата Божествена литургия, в която църквата се моли за целия свят. Така че ето тези думички, които Господ е вложил в умовете, сърцата, устите им и са ги записали тези думички, можем да си представим колко хиляди, милиони пъти са изговарени и с тях колко човеци, колко свещеници са се молили пред Бога за застъпничество. И това е застъпничество за всяка една човешка душа, за целият свят. По-велико, по-велико нещо е това, какво велико, това велика действително и любов и това велика добродетел са имали, за да вложи Господ в техните умове и усти. Действително в техните усти се изля премъдрост, както в химнографията почитаме техния живот и се молим по време на службата. Нека Господ по своята милост, велика милост, благослови всички
нас в настъпващата година, през тази година и по молитвите на Свети Василий да ни помага да последваме съвсемния си път и един ден да бъдем заедно с Него, да славословим Бога, Неговото неслучайно царство. Боже, благословение да бъде от всички вас.